2016 бе, Букук. Слушай. The name is хулигански. Да, идвам аз от град Видин, бе. Знаете за мен, чухте ме, нали? Знаете, че съм от Каченяк. The name is хулигански. С курви испански в басейна, бе. Не ми деме, бе. Каям си, баям си, продавам си наркотиците, каям си колата и не ме, бе. Чуваш ли ме, бе, момче? Не се ебавай с мен, защото ще те смачкам, бе. Хулигански идва от град Видин, а ти, кучко, ти си красива, но си прекалено дива. Твоя хич не го бива, права си на мен, всичко ми отива. Не се шегувам, обичам да спортувам, с жените да вледувам. А този глупак се мисли за Дърк Рос, но не осъзнава, че е много прост бос. Ебане, ебане, ебане. Точка проблема. Аз нямам проблеми. Аз правя проблеми. Не, копеле. Ти не си в моите схеми. Ти не разбираш тези рап теми. Прав си, не съм хубавец като Брад Пит. Но дори когато жена ти ме види, получава тик. Чуй моя вик. Ебане! Проблема и хулигански са в комбина. Не ни пука, че сте трима. Както каза Кобрат, продължаваме напред. Сега е моя ред. Ебане! Ебане! Ебане!